Добър вечер, колеги. Добре дошли на пресконференцията след края на мача. Добър вечер и добре дошли на старши тренера на Локомотив Пловдив, господин Делчо Матушев. Той ще каже своето кратко мнение за срещата, след което вашите въпроси с колегите. Аз смятам, че не стана много добър мач за гледане от феновете поради причината. Така, много малко бяха спортно-техническите неща в нашия отбор. И те са обясними. Така бях изненадан и от отбора на Левски, че много така еднообразно и еднотипно атакуваше. Смятам, че хората, които са дошли да наблюдават, са останали доволни. И аз мога да поздравя моят отбор така за себерездаването и така за колективните действия, които така с общи усилия успяхме да спечелим тази точка. Аз мисля, че заслужавахме и да победим. Благодаря ви, колеги, заповядайте с въпроси. Канал 3. Аз смятам, че тези футболисти могат много повече. Да, ние сме наистина на 3-4 дена, даже някои 2 дена на тренировка и за първи път излизате на Герена. Аз се надявам така, че с времето ще успеем да подобрим както физическата подготовка, така и технико-техническата. Така че ние продължаваме да работим, да следваме нашите цели, нашите мечти и да се надявам, че хората, които обичат Локомотив и хората, които така се заангажираха с новото начало на Локомотив, да повярват, че наистина Локомотив ще съществува и ще бъде така фактор в първенството. Но за това ще трябва много работа и така доста време. Други въпроси? Ако нямате, благодаря ви. Добре, канал 3 още. А всичко точно ли в Локомотив от гледна точка на финансите и нататък, защото доста сравни промени се извършиха на петка с нея. Има ли Локомотивите във бъдещето? Ами това, което е гарантирано пред мен, ние заради това направихме и така бюджета и заплатите, които даваме, да можем всеки месец хората, които работят, да си ги получават на дадена дата, а не да им обострявам големи суми, а да не можем да ги изпълним. Хората, които са заангажирани, обещахме малко, но ние така разчитахме на духа, на ентусиазма, който взе локомотивската общност. И още един път повтарям, дано всички да повярват и дано Локомотив намери своя така благодетел, на който да му прилича Локомотив. И за цели не можем да говорим на този етап. Нашите цели са всеки матч, така всеки ден да работим, да подобряваме. Селекцията е отворена, ще търсим още футболисти, така да подобрим и качествата на отбора, за да можем наистина да изглеждаме още по-добре, защото ние след 60-та минута отпаднахме и така доста, на доста хора им се сванаха краката, но пак ви казвам, поздравявам ги така за всеедността, която пробиха в този матч. Благодаря ви, колеги, благодаря ви за вниманието. Всичко хубаво.